Много съм направо. И право на Боби Михайлов! Фантастично, фантастично улови ъгъла! 25 години по-късно фантастично улавяш промила. Този фантастичен! Този невероятен Боби Михайлов! 25 години по-рано цяла България те е носила на ръце и за нашите родители ти си бил фантастичен и невероятен. Най-успешният вратар в историята на българския футбол. 25 години по-късно предизвикваш само разстроен стомах, брато. Боби, целувката на цяла България за тебе. Честито, Боби! Благодаря, аз цивам цяла България. Това е най-радостният миг в моята спортна кариера. Миг, който в близкото десетилетие 7 милиона няма да изпитат благодарение на последователната ти алчност и жаждата ти за алкохол и власт. Никога до сега не съм се чувствал толкова неудобно, че съм българин. Колкото и да ми се натяква от някакви европейски медии, че едва ли не си ходя с свастиката до магазина, колкото и всичко да е толкова добре изрежисирано и манипулирано от господата в черно на стадиона, има хора, които просто позволиха тази гавра да стане с нас. Перуката, брато. Перуката. Искам първо да се извиня на традиционните ми зрители на канала, обикновено това не е моето настроение, но заради целият цирк, който се разиграва в последните 2-3 дни, днес ще бъда малко по-различен, малко по-остър, да не кажа малко по-искрен. Връщам малко лентата назад. Моето поколение, особено хората, които са даже по-малки от мен, не са виждали нашия национален отбор по футбол на голям форум от 2004 година. Тогава бях на 10, някак си се бях оптимист, че все нещо ще го бъде, разбираш ли. Най-паметната дата за българския футбол обаче не е 17 ноември 93-та на парк Де Пренс. Костадинов ли за наскоро да види ни трябва? Ето, А разбира се, 21 октомври 2005-та, когато Боби Михайлов се избира за президент на БФС. Разбира се, тук някой слепец ще каже: да, ама ние сме бедна държава, ама цялото то БФС е виновно, няма как Боби да е отговорен за всичко. Сега ще ви покажа няколко ситуации от последните години, които съм убеден, че сте позабравили. После ще ми отговорите на въпроса: дали пък наистина Боби Михайлов не е виновен? Простата аритметика показва, че ти, Боби, си бил начело на целия български футбол 14 години. 14 години. Не на стадион, не на школи, не на клуб, а на целия спорт, наречен футбол. През тези 14 години, Боби, всеки беше виновен, но не и ти. Ти никога не беше виновен. Играчите бяха виновни, защото нямат класа. Разбира се, вечното оправдание на БФС. Това са ни футболистите, с това разполагаме. Да, вярно, те предпочитаха да пият в Син Сити, отколкото да ритат в Ман Сити. Ама и ти, Боби, не оставаше по-назад. Треньорите винаги бяха виновни и винаги си тръгваха като носни кърпичка един след друг. Но той безгрешния, трезвия, загрижения за бъдещето на родината, винаги оставаше начало на борда като един капитан на Титаник, който стои не защото му пука за екипажа, ами за да допие рома, за да не отива зян. Съдиите бяха виновни, терена беше крив, подреждането на планетите, разбираш ли, ретроградния Меркурий, течението Гълфстрим, дори и българският генофонд. Виждате, че нашите момчета са такива слабички, другите гледат като него. С брада, такива не знам кой ядат, нашия са си като деца. През тези 14 години един не алчен, не нагъл, не диктаторски настроен, не себичен, не пропит, не страхлив и една дума, която съм убеден, че ти не знаеш, достоен човек, щеше просто да си даде оставката, когато вижда, че не е за тази работа. Не, Боби, ти не подаде оставка нито веднъж. Ей, сега започвам да ти припомням в какви ситуации ти прецени, че е така по-логично, по-разумно да останеш на власт. Ти не подаде оставка, когато се напи като казак на пресконференцията в Белград, обсъждаща обща кандидатура на няколко балкански страни за европейско или световно. Първо да благодаря на нашето съвещание. Винаги са... После ние овцете, които 14 години ти търпим простотиите, четем. Оказва се, че Михайлов е получил схващане на крака. Минути по-късно то преминало и президентът на футболния ни съюз се върна в залата. Мче, ти не знаеше откъде ти дават вода. Ти гледаше като изпрал 300 водка без разредител резко за 7 минути. Проблемите ти с алкохола бяха видни за цялата държава, но както изпя Ицо Хазарта, колко хубаво е некой друг да е виновен. Нали? Беше ведър дори когато ни дънеха под път и над път. Може да питате и талантите също. Все пак. Брато, така не съм се освинвал като теб никога. Хем не съм президент. Даже в най-тежката ми вечер не мога да стъпя и на малкия пръст на спирта в кръвта ти. Основната промяна. Боби, отговори на въпроса на цяла България в момента. Ти уважаваш ли ни или не ни уважаваш? Все пак трябва да се уважаваме по някакъв начин, както аз ви уважавам. Ами като ни уважаваш, защо трябваше да е майката на българския футбол 14 години?
националния отбор. Сега, след това нали? Сега цяла Европа ни се смее, но за това малко по-късно. Боби, ние обаче през тези 14 години изключително ценим твоето мъжество. Истинските лидери като теб винаги трябва да се изнизват тайно от стадиона след поредния крах. С джип от пистата, брато! Случката беше след загуба от Косово с 2 на 3 този юни. Ти обаче оставка естествено не подаде. Разбира се, шефа на националния стадион беше уволнен Георги Кузев за това, че допуска частни автомобили да рушат покритието на пистата. Ама разбира се, Бобчо, ти нямаш вина за това, човече. Аз съм убеден, че ти си бил абсолютно спокоен да се прибереш и пеша. Просто тогава директорът е настоял, Боби, ти да стоиш скрит на топка за 3 часа, без да го вижда никой на стадиона и после да се изниже като прадня из гащи. Ама на, битивите хвана. И понеже си убеден демократ, ти не се извини. Ти не каза сбъркал съм. Напротив, ти не допусна битиви на пресконференцията за България и Англия от преди няколко дни. Ясно за цялата държава беше, че медията те е хванала на тясно, обаче ти решиш да се държиш повече като някаква кръстоска между Ким Чен Ун и Путин. Брато, не сме Народна република България, не е 67-ма лагер и няма тука. Как 14 години те изтърпяхме, бе, братче? И с оглед на държавата, в която живеем, няма да се очуди още 14 да престоят. Чакай, продължавам. През изминалия период много хора бяха против теб, Бобчо. Мога да ставим шапката отгоре, футболния съюз, начало с Боби Михайлов. Това е оня, където он е спирал като същата работа. Където футбол не си, стой същия букук. По това е почивя, търсим ресторанти, приоритетов, да, синки, така. Че единствено в историята на български футбол, който няма един стол да понесъл да гледа неговия отбор. Аз ще ходя само на екскурзии. Ние се проявяваме за целия български народ, всички тези, които обичат футбола. Но ти непоклатимо остана верен на президентската софра и не се огъна. Ти дори носеше храна в устичката на Боби помазаният като някаква истинска орлица. Ники Михайлов е много голям вратар. Само преди броен един нашия обективен, толерантен и независим изпълком на БФС реши да не може да се картотикират вратари извън Европейския съюз през новия сезон. По-надолу четем. Майта в Левски титуляр на вратата е черногорецът Милан Мијатович, а негова резерва е Николай Михайлов. Каква случайност? Е, гати аргумента, брато. Как пък точно вратари? Как пък точно извън ЕС? Гледай какво съвпадение. Не, това е все едно да има правило, президент на БФС може да става само полеви играч с истинска коса. Как не те е срам, бе, човек? Чакай, че сега почвам. Изборите за президент на БФС февруари 2018. Брато, комунистите пред теб изглеждат като най-убедените демократи, това ти го гарантирам. Значи първо тогава не пусна останалите претенденти в залата. Като другите двама претенденти за поста, Любопенев и Ивайло Дражев, не бяха допуснати до конгреса. Абе, аз съм дошъл с редовни документи на член на БФС. Първи регистрирани, те има допускат. Второ, на медиите не им даваш достъп до залата и те са принудени да снимат от телевизор какво се случва вътре. Защото така бе устроен достъпа на медиите до конгреса, т.е. 10 протоколни минути за кадри, които вече видяхте, всичко останало, което се случваше вътре, малко ли много остана не напълно видимо за медии. Телевизор, братле! Всички разбираме за твоя избор от телевизор. Реши, избира за президент на Българския футболен съюз Борислав Бисеров Михайлов. 2018 година Народна република България. Нагъл! Няма как да не достигне и до мача с Англия, така и така съм почнал. Боби естествено не дочака финала по добре познатата тактика, с което така поведението му леко напомни женски репродуктивен орган. Резултат 0 на 6. Най-голямата ни загуба в цялата футболна история. Повече от година без победа на националния тим. Абсолютно изрежисираната расистка проява на 50 метамфетаминови мъже. Всичко това е резултат от тези 14 години, в които наглостта и алчността ти се простираха до небето. И да, много е трудно да баннеш от посещение на стадиона 100 души. СДВР-тата въобще не ги знаят по име, но в никакъв случай. Накрая просто всички плащаме с имиджа на България. Боби, със своето любезно съдействие стана възможно заклеймяването ни от цяла Европа. Братче, ние излязохме тук някакъв трети райх, а нищо, че в Англия, в Италия, в Гърция или в Полша са много по-напред от нас на тема расизъм. А, Англия само да мълчи там, защото много бързо забрави как само преди година фенове на Челси не пускаха чернокош мъж да влезе в метрото в Париж. Или как фен на Англия на мача Англия-България крещеше само преди месец, че сме ш**ни цигани? И разбира се, това на Европа някак си така леко убягна, все едно не е било. Да, английските вестници ни поставиха под общ знаменател, животни, расисти. Това не е расизъм, уважаеми островни таблоиди, не.
Великобритания винаги се е славила с равни права, особено когато е колонизирала половината свят и е прилагала робството ежедневно. Бърз поглед и какво отношение взе Европа по казуса. Вечерни лист Хърватия. Иван Бебек показа на примитивните българи заради расизъм два пъти прекъсна мача. Така, вярно е, че не сме от най-прогресивните, но това заглавие пак генерализиране, което пак е расизъм. Спорска централа Сърбия. Българи. 21 век е. Расистски обиди към англичаните в София. Мачът пред прекратяване. Те само сърбите да мълчат, защото в България за последните 20 години кланета на расова основа не са ставани. Нали? Точно вие, дето на Балканите от вас по-големи шовинисти няма, само да мълчите. Спорца Белгия. Българските расисти бяха унизени от Англия. Ами всъщност българските расисти си тръгнаха много преди края на първото полувреме от стадиона. Не са унизени, защото сега за перформанса си ще вземат тлъсти хонорарчета и пак ще имат парички за насъщния. Приключвам, че главата ми гърми. Господин министър-председател, господин министър на спорта, защо това трябваше да стига до тук? Толкова дълго време крепихте Боби Михайлов. Абсолютното ви мълчаливо съдействие е съучастничество. На мен няма да ми стигне нощта, ако сега коментирам и какво каза Лонаби перуката, брат. Лечков се и на ти. Няма да приема оставката на Боби. Какви сте вие, бе? Може да не съм най-активният гражданин, но поне мога да изразя своята позиция като кълва пред камера. И както написах във Фейсбук, господин Михайлов, ако живеехме в нормална държава, сега щяхте да лежите. И един въпрос за размисъл преди финала. Теоретично, ако бяхме завършили с равен или победа, щеше ли Геде Боб да се вкарва в холивудски филм и хората да си кажат: браво, пичове! Браво! Ловим лошите, така! Браво, господин Борисов! Браво, господин премиер! Ей, сега гласувам за вас! Как пък тази акция стана точно на следващия ден, след като ни обрулиха? Значи този, който бие, не е корумпиран, а този, който пада, е корумпиран. Логика бетон, пичаги. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Искрено ви казвам, много се натоварих, когато връщам лентата в живота на един отминал герой и настоящ злодей, просто защото ми пука. Сагата те първа ще се разнищва, нямам абсолютно никакво доверие, че този човек ще го разкарат, ще бъде разследван, ще бъде осъден. Да? 100%! Цъкнете един лайк, ако мислите като мен. Цъкнете един сабскрайб, ако искате да ме видите като президент на БФС. Напишете отдолу в коментарите мнението си по отминалата сага. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси.